и гледаме към... Окей. Здравейте и добре дошли в нашия шоурум. Аз съм Гергана Боева. Днес нас е нотариус Румен Димитров, който ще ни помогне да изтеглиме 85-те награди и голямата награда Sonos Play 5 в нашия квиз за Sonos. Над 3600 души отговориха вярно на нашия квиз. Предполагам, голяма част от вас вече са пред екраните и гледат стриминга. С нетърпение очакват да разберат дали са сред печелившите. Преди да започнем с теглянето на наградите, не пропускайте да посетите нашия нов квиз в Facebook, в нашата Facebook страница на тема LiveProof, където даваме над 120 награди. Голямата награда iPhone 5. Не пропускайте своя шанс. Можете да се включите до края на месец май. Наградите за този квиз ще изтеглиме на 1 юни. Квиза е изцяло на тема LiveProof, нашия нов продукт. Водоустойчивите калъпи и ударостойчиви калъпи за iPhone, iPad и iPod Touch, които нямат аналог и са най-добрите, които пазара може да предложи днес. Не пропускайте да разгледате сайта на LiveProof, liveproof.bg, където ще намерите всичката необходима информация, която ще ви трябва за решаването на квиза, както и много информационни видеоклипове и материали за калъпите. Вече можете да намерите LiveProof и в магазините на нашите партньори iStyle, iCorner Creative Center, Photosynthesis, във всички магазини Киров, във всички магазини на стената. Ако имате някакви въпроси, разбира се, можете да заповядате при нас на място да ги разгледате и да ви разкажем повече за тях. Така. Добре. А сега можем да пристъпим вече към теглянето на наградите. Както знаете, тези от вас, които ревностно са следили нашия квиз и нашата кампания във Facebook, давам 85 награди. Голямата награда Sonos Play 5 на стойност 795 лева. Като наградите, които сме подготвили за вас, са, освен голямата награда, разбира се, имаме 15 кабела Audio Quest Pearl HDMI. Това е най-добрия HDMI бюджетен кабел на пазара днес. 15 броя мини-тон колонки Rycoh XS Plus, които са създадени с идеята да можете да вземете любимата музика навсякъде, дори и навън. Даваме също така 5 броя накрайници с отверка Bosch, които са много полезни за хората, които обичат да майсторят разни неща. Надявам се да имам късмет повече такива днес. И Bosch Big Beat, още един комплект с накрайници. На последно място даваме 5 ваучера за вечеря за двама в бар Dinner Snake на стойност 50 лева, както и 10 ваучера от магазини iStyle на стойност 5% отстъпка, както 10 ваучера от магазини iCorner за аксесуари на стойност 5% отстъпка и 20 ваучера за 5% отстъпка от сайта ele.bg. Можем да започваме вече. Добре, значи ще започнем с ваучерите на ele.bg. Може ли, Тони, да ги дадеш? На вашите екрани можете да видите софтуера, с който ще разбъркваме номерата. Всеки един от вас, както и в предишния квиз, е получил един индивидуален, уникален номер, тъй като отново имаме хора, които не са си попълнили пълните данни. И да видим кой е първият човек сега, който ще получи ваучер от Еле. Започваме да бъркваме. Иво. Номер 3326. Това ще е някой от последните страници в нашия списък. Иво ми си написал второто име. Иво с имейл ivo79. Първия ваучер за ele.bg отива при него. Тони, заповядай. Продължаваме с следващия.
Следващия ваучер отива при Янита, номер 3170. Това е Янита Брайкова. Честито и на нея. Още един ваучер. Изтегляме сега. Номер 1808 Любомир. Да го намерим в нашия списък. Любомир с имейл Любака BG1. Честито и на него. За следващия ваучер. Да видим кой печели. Следващия ваучер печели Филип. Номер 2118. 2118. Да. Това е Филип Данауи. Честито на него. Следващия ваучер да изтеглиме сега. Богдан. Номер 2271. 2271. Богдан. С имейл goddono-15. Честито на него. Продължаваме с следващия ваучер. Вадим. Номер 62. Номер 62. Вадим с имейл VB Соколов. Честито и на него. Тони, заповядай. Следващия ваучер отива при Тони. Дашка. 396. 396. Тони, той е мъж. Тони Павлов Тотев. Честито и на него. Честито, Тони. Следващия ваучер отива при Светла. 2633. 633. Светла Райкова Митева. Честито на Светла. Така. Продължаваме. Следващия ваучер отива при номер 2033 Момчил. 2033. Момчил. Така. Момчил Минков с имейл Groundtex. Честите на него. Останах още няколко ваучера от TLBG. Между другото, можете да намерите Сонус и в LBG. Следващия печеливш е Костадин, номер 3604. Това е един от хората, които са се регистрирали вчера вечерта. 3604. Костадин Стефанов Атанасов. Честито и на него. Следващия печеливш Светлана. Номер 33. Още един малък номер. Видим сега Светлана. Светлана Великова. Честито и на нея. Гледай, Тони. Така. Следващия ваучер
За Милена. 2559 номер от нашия списък. 2559. Милена Венкова Петрова. Честито и на нея. Следващия ваучер за ЛБГ отива при... тук даже няма. 2621. Александър Тузлуков. Тузи 79. Така, продължаваме с следващия ваучер. Йордан. 3409. Йордан Друмев. Дани Бой 1971. Честито и на него. Следващия ваучер отива при Даниел. Номер 1563 от нашия списък. Даниел. Даниел, който е с имейл секси съм. Честито и на Даниел. Много интересен имейл. Така. Да. Така, продължаваме с следващия ваучер. Него го печели Петранка, номер 3608. Така, 3608. Петранка Атанасова. С имейл Пепа Митко. Честито и на нея. Продължаваме с следващия ваучер. Валери, номер 919. Това е Валери Будинов. Честито и на него. Следващия ваучер отива при Паулина. Номер 3432. Паулина Георгиева. Честито и на нея. Следващия ваучер от ЛБГ отива при Николай. 2260 номер от нашия списък. Това е Николай Георгиев. Честито и на него. И остана последния от 20-те ваучера за 5% отстъпка от ele.bg. И то отива при Мирослав. 3516. 3516. Мирослав Димитров с имейл Нинджите. Раздадохме всички ваучери от LBG и пристъпваме към ваучерите за 5% отстъпка на всички аксесуари от магазини iCorner. 10 ваучера ще изтеглим. Да, благодаря ти, Тони. Започваме да разбъркваме.
Светла 582. Светла Савова. Честито на Светла. Тя може да си пазарува аксесуари от iCorner с 5% отстъпка. С този талон. Следващия печеливш Янчо, номер 3332. 3332. Янчо Дамянов. Честито и на него. Следващия печеливш, който ще спечели ваучер от iStyle, от iCorner, е Теодор. 2585 номер. Теодор с имейл teodor.тодоров. Честито и на него. И продължаваме с разбъркването. Следващия печеливш Вилиан. 1076 номер. Вилиан Папазов. Честито и на него. Следващия печеливш. Това е Христина. 3567 в нашия списък. Христина Савова. Честито и на нея. Ето да, ваучера за нея. Следващия печеливш. Това е Дянко. Номер 2963. Дянко Султов. Честито и на него. Следващия ваучер. Да видим при кой отива. Богдан, номер 3158. Богдан Пенчев с имейл sound.maniac. Честито и на него. Следващия ваучер отива при Стилиян. 2609. Стилян Димитров. Честито и на него. Следващия ваучер печели Ева. 787 номер. Ева Йонева. Честито и на нея. И последния ваучер за 5% отстъпка за всички аксесуари в магазини iCorner отива при Георги. 2976 номер. От нашия списък.
76 номер. Георги Петров. Честито и на него. Това бяха 10 ваучера от магазин iCorner за 5% отстъпка на аксесуари. Следващите ваучери, които ще стеглям, са отново от нашите партньори iStyle. Тони, 10 ваучери от тях за 5% отстъпка. Мерси. И започваме да видим сега кой ще ползва 5% отстъпка в iStyle. Стоп. Петранка, 1404. 1404. Петранка Валентинова. Честито и на нея. Продължаваме с следващия ваучер. И той отива при Ахмед, номер 957. 957. Ахмед с имейл Ахмо94. Честито и на него. Следващия ваучер отива при Николай, номер 3394. Николай Деянов. Честито и на него. Така, следващия ваучер. Драгомир, 556 номер. Сега ще го намерим в нашия списък. 556, Драгомир с имейл StaticBG. Честито и на него. Така, продължаваме с следващия ваучер. Така. Номер 259 Веска получава следващия ваучер. 259. 259 Веска Аначкова. Честито и на нея. Следващия ваучер за 5% отстъпка от магазин iStyle отива при Мартин, номер 97. Мартин Тонев печели ваучер за 5% отстъпка. Честито на Мартин. Така. Следващия ваучер отива при Делян, номер 363. 363 номер в нашия списък. 363. Делян Кереметчиев. Честито и на него. И той печели ваучер от iStyle. Следващия печеливш, това е Лъчезар, номер 1444. 1444. Това е Лъчезар Стефанов. Честито и на него. Предпоследен ваучер. Да видим при кой отива той. Номер 681 Георги. 681. Георги с имейл Гога. Честито на него. И той печели ваучер от iStyle. И последния ваучер отива 561 номер. Васил. Васил Боруков. Честито и на него. Това бяха 10 ваучера от магазини iStyle за 5% отстъпка. И сега ще преминем към Bosch наградите. Наградите Bosch, да. Дай тези първо. Да, супер.
Така. Комплект на крайници с отвърка е един много хубав, много удобен комплект на Bosch. Сега да видим кои са петимата, които ще спечелят, които ще им се радват и ще ги използват. Така, първият печеливш. Това е Стевка. Номер 2450. Стевка печели един такъв прекрасен комплект. Bosch на крайници с отвърка 2450. Стевка Николаева, честито! Печели един такъв комплект. Следващия печеливш. Това е Велизар, номер 311. Номер 311. Велизар Миланов. Честито на него. Следващия печеливш, който ще зарадваме с един такъв хубав комплект Bosch, това е Орлин, номер 767. 767, Орлин Илиев, честито и на него. Предпоследен комплект, да видим кой го печели. Кристина, 3253. 3253. Кристина Хаджибълчева, честито и на нея. И последния комплект Bosch на крайници с отвърка в много готино калъвче. Това е Мариан, 1441 номер. Мариан с имейл Марчо VR. Честито на него. Следващите награди, които са наред, това са отново едни разкошни комплекти на Bosch. Big Bit, битове с адаптор. Значи, започваме. Старт. Първи отива при Димитър, номер 37. Номер 37. Димитър Солаков. Честито на него, той печели един такъв комплект. Следващия печеливш. 2107 номер, Тонка. Номер. Това е Тонка Петрова. Честито и на нея. Следващия комплект на Bosch печели Мария. Номер 1114. 1114. Да видим кой е това. Мария с имейл AlesQ и така нататък. Да. Честито и на Мария. Следващия Big Beat печели Петя. 2459 номер. номер. Петя Георгиева Станчева. Честито и на нея. И последен Bosch Big Beat комплект. Никола. 2538. Никола с имейл Нимино. Нимино. Окей, супер. Това бяха печелившите, които спечелиха 5 комплекта Bosch Big Beat. И сега преминаваме към
мини тон колонките Райко. Мини тон колонките Райко. Между другото, те имат фейсбук страница, можете да я посетите, Райко България, и да я харесате, разбира се. Там публикуваме постоянно новини, интересна информация за новите модели. Очакваме идната седмица няколко нови модела на Райко, така че хвърлите по едно око на страницата. Тези мини тон колонки са така едни от най-полезните неща, които можете да вземете с вас навън, където и да сте, с доста издръжлива батерия, до 6 часа, а в същото време колонката е ултра компактна. Значи, да изтеглим първия печеливш, да видим кой печели Райко. Първото Райко, XS Plus, отива при Драгомир. 556 номер. 556 номер ще се радва цяло лято на музика с Райко. 556, Драгомир с имейл staticbg. Така, продължаваме. Следващия печеливш. Теодора, номер 727. Теодора също ще я зарадваме с Райко XS+. Теодора Генова. Честито и на Теди! Така, продължаваме с следващата мини тон колонка. Пламен, номер 3559. Пламен с имейл ABC61. Честито и на него. Следващата мини тон колонка отива при Митко, номер 3450. 3450. Митко с имейл NWA Митко. Честито и на него. Следващата мини тон колонка, да видим при кой отива. Лъчезар, 534 номер. номер, Лъчезар, с имейл Лъчезар, Иванов 2001. Честито на него. Следващата мини тон колонка Райко отива при Валентина, номер 3340. Валентина Георгиева. Честито и на нея. Тя също ще се радва на Райко XS+. Следващата колонка. Ганчо, номер 1261. Ганчо Ганев. Честито и на него. Следващата мини тон колонка Райко отива при Мирослав, номер 3416. Мирослав с имейл LZ2MLJ. Честито и на него. Следващата колонка печели Ана, номер 385.
номер 385. Ана Чернева, честито и на нея. Още една мини тон колонка отива за Гергана 3544. Гергана Гелемерова, честито и на нея. Следващата мини тон колонка, Райко, отива при Валери, номер 919. 919. Това е Валери Буджинов. Той печели следващата мини тон колонка. Още едно, Райко, отива при Христина, номер 1264. Христина Иванова. Честито и на нея. С Райко XS Plus сега ще зарадваме Мартин, номер 3555. Това е Мартин Божаков. Честито и на него. Още една награда. Мини тон колонка, Райко, предпоследната, печели номер 3515. Това е Александър Кръстев. Честито и на него. Следващата награда, последната мини тон колонка Райко XS Plus, отива при Стефан, 1393. 1393. Стефан Тонков. Честито и на него. Изтеглихме 15-те мини тон колонки, Райко. Сега да преминем към 5-те ваучера за вечеря в Bar and Dinner Snake. Вечеря за двама. Да видим кой ще зарадваме с тези прекрасни награди. Първия ваучер отива при Васил, 1550 номер. Васил може да заведе половинката си на вечеря в Снейк вече. 1550. Васил Запрянов. Честито на него. Следващия ваучер за Bar and Dinner Snake на стойност 50 лева. Паулина, номер 2685. 685. Това е. Шестстотин осемдесет и пет. Шестстотин осемдесет и пет. Паулина Кънева. Да, честито и на нея. Следващия ваучер за вечеря за двама на стойност 50 лева в Bar and Dinner Snake отива при Боряна, номер 918.
Боряна Велинова. Честито и на нея. Останаха 2 ваучера, нали? 2 ваучера за вечеря. Барен динър снейк. Следващия ваучер отива при Мария, номер 1092. Мария Дочева. Честито и на нея. Последния ваучер за вечеря за двама на стойност 50 лева в Барен Динър Снейк отива при Румяна, номер 3600. Това кръгло число. Да, 3600. Румяна Янева. Честито и на нея. Това бяха 5 ваучери на стойност 50 лева за двама за вечеря в Барен Динър Снейк. Не пропускайте да харесате страницата на Снейк във Facebook. И следващите награди, които ще дадем сега, това са кабелите на AudioQuest, HDMI Pearl. Това е най-награждавания кабел за миналата година HDMI на пазара. Да видим кой ще зарадваме сега. Първия печеливш Габриела, 1275 номер. Габриела. Габриела Димитрова, честито на нея. Следващия HDMI кабел AudioQuest Pearl HDMI. Точно на време за цифровизацията ги даваме тези HDMI кабели. Така. Отива при Денис номер 202. 202. Денис Начев. Си имел късметко, да, имаш късмет, Денис. Честито. Следващия кабел HDMI AudioQuest Pearl отива при Илиян 3252. 252. Това е Илиян Гюлев. Честито и на него. Следващия печеливш, който получава кабел AudioQuest, това е Димо, номер 591. Димо Карачурбаджиев. Честито и на него. Следващия кабел AudioQuest Pearl HDMI отива при Ивелина, номер 1769. 1769. Ивелина Димитрова Банкова. Честито и на нея. Следващия кабел HDMI Pearl отива при Десислава, 675 номер. 675 номер. Десислава Стоичкова. Честито и на нея. Следващия кабел AudioQuest печели Петя, 1696 номер. 696 номер. Петя Петрова. Честито и на нея. И следващия кабел AudioQuest печели
Младен, номер 2369. 369. Ето го. Младен Тарколев. Така, следващия кабел AudioQuest отива при Емин, номер 690. 690 номер. Емин. Емин Ахмет. Честито и на него. Последни кабели. Ясен, номер 3157. Ясен печели кабел AudioQuest също. $3157. Ясен Иванов, честито и на него. Следващия кабел AudioQuest печели Цветелина, номер 2612. Това е Цветелина Валериева Генова. Честито на нея. Следващия кабел отива при Николай. 3489 е той в нашия списък. 489. Николай Цонев. Честито и на него. Следващия кабел AudioQuest е за Анжел. Номер 3546. Анжел Нотафов. Честито и на него. Предпоследен кабел AudioQuest теглиме сега. Таня номер 237 печели предпоследния кабел AudioQuest. 237. Таня Гочева, честито на нея. И последния кабел отива при Русица. 3426 номер. Русица Великова. Честито и на нея. Раздадохме всичките награди. Много бързо свършиха. Остана най-хубавото. Остана най-хубавото, остана най-голямата награда. Сега Коли нали ще спечели. Голямата награда, музикален плеер Sonos Play 5 на стойност 795 лева. Надявам се, че има много от вас, които благодарение на куиза са разбрали какви са предимствата на Sonos, но нека накратко да споменем някои от тях. Sonos е безжична система, която няма аналог. Тя ви дава свободата да слушате любимата музика навсякъде в дома, като разбирам, че много слабо се чува. Така, значи, Sonos ви дава свободата да слушате любимата музика, радио, музикални услуги от цял свят навсякъде в дома, безжично. Основното предимство е, че нямате кабели и можете всеки един плеер просто да го взимате един плеер, взимате втори и добавяте го. Sonos Play 5 поддържа стерео режим, т.е. можете да вземете втори такъв плеер и да ги вържете двата през софтуера за управление, който е безплатен, да свирите в стерео режим. Sonos можете да управлявате с безплатните контролери за iPhone, за Android, за iPad. Можете вече с обновената софтуерна версия да плейвате безжично през Sonos, директно от вашия iPhone, iPad или iPod Touch.
С Sonos, освен това, можете да направите вече и домашно кино без кабели. Това е възможно с новия модел Playbar, който скоро ще можете да разгледате при нас, да тествате и да чуете. Sonos също така ви дава свободата да избирате в коя стая каква музика да звучи. Всеки един плеер Sonos можете да пуснете да свири различна музика от един и същи източник. Добре. Окей. И не на последно място, това е системата, която наистина ще ви даде свободата да трупате музикална колекция без граници. В днешно време съвременните твърди дискове са ефтини, достъпни, така че с един мрежов твърд диск, втори, трети и така нататък можете да натрупате огромна музикална колекция, да стримвате радио, над 100 000 интернет радиостанции, музикални услуги. Надявам се, че сте разгледали веб страницата на sonos.bg, където има много информация за продуктите. И бих искал да ви поканя за демонстрации в нашия шоурум, за да ги видите в действие. Освен това не забравяйте, че вече всеки един човек може да тества Sonos Play 5 безплатно за 7 дни, като се запише при нас, подаде заявка, може да тества музикалния плеер за 7 дни безплатно. Преди да дадем обаче голямата награда, аз отново искам да... Тони, ако обичаш, да. Отново искам да напомня, да не забравяйте да се включите в нашия нов квиз, който е на тема LifeProof. В нашата Facebook страница даваме 120 страхотни награди, 120, над 120 даже, и голямата награда в този квиз е iPhone 5. Така че не пропускайте да се включите. За кълъпите LifeProof можете да четете на lifeproof.bg, можете да посетите нас, за да отговорим на всички ваши въпроси, да ви помогнем да решите квиза най-добре с информация от първа ръка. Или пък можете да посетите магазините на нашите партньори, които са iStyle, Creative Center, Photosynthesis, всички магазини на стената, всички магазини на Kirov AD, където също можете да получите информация от първа ръка за това какви са предимствата на LifeProof, защо това са най-добрите кълъфи на света. И разбира се, можете да ги изгледате и видеоклиповете на lifeproof.bg, където ще получите също страшно много информация за това какви са предимствата на LifeProof и защо трябва тях да изберете, за да защитите вашия iPhone или iPad. Ще теглим ли награда? Добре. Ами, хайде да видим сега кой ще спечели голямата награда. В нашия квиз за Sonos ще пусна хубаво да се разбъркат. Бъркаме. Чакаме. Ще взема списка, да се подготвя. Кой ще спечели Sonos Play 5, кой ще слуша музика безжично. Plug and Play в дома. И Sonos Play 5 печели Христо, номер 3632. 3632. Христо Димитров, честито на него. Честито наистина. Да, той е предпоследния всъщност участник. Още едно доказателство, че не е задължено да си първи или в средата или последен. Честито на Христо! Можете да заповядате при нас да си получите наградите. Ще направим снимки и ще се радвам, разбира се, да ви покажем нашия шоурум, да ви обясним повече за наградите, които получавате. Можете да се свържете с нас. След празниците ние ще ви изпратиме вашите награди. Не забравяйте да се включите в квиза за LifeProof и ако имате каквито да било въпроси, ние сме на разположение. И така. Думи от екипа? Последни думи? Няма. Добре. Ами до скоро. Благодарим ви, че бяхте с нас, че ни гледахте. Благодарим ви, че се включихте в квиза. Благодарим ви, че ще се включите в новия квиз. И отново ще се бъдем тук на 1 юни, за да раздадем 120-те награди от квиза LifeProof и голямата награда iPhone 5.
И така, до скоро! И весели празници! Весели празници! Весели празници!